Ето как започва всеки един наш работен ден. И ето така продължаваме. Pop Danthology. Често ежедневието ни е изключително динамично, но не пропускаме да обърнем внимание на всеки един детайл. Много често за комфортът на нашите клиенти комбинираме услугата маникюр и цвят на косата. Винаги подкрепяме желанието на нашите клиенти да резервират следващото си посещение. Така винаги сме сигурни, че ще се съобразим с времето, с което те разполагат. С такова ежедневие пропускаме и вечерята. Но със сигурност това е в наш плюс. Благодарим ви, че бяхте днес с нас.